пускнал от Евгений Ряховица и така до грешка. Регламентът такъв играе се до грешка. Ботев Пловдив печели с 1-0 след изпълнение на Дупи. Ботев Пловдив е на полуфинал. Другия матч между ОДК Кюстендил и Ростов Русе се равенство в предното време. Така също ще гледаме Дупи играе се до грешка. Първа дупка и първи гол за отбора на Аристон Русе. Резултатът е изравнен. Пичко, моля те! Попадение за руските и 2-1. Още един гол за Аристон Русе. Те повеждат с 3-2. Напрежението се оказа голямо, пропускна Кюстендилците, останат Аристон Русе е на полуфинал. Това е с 3-2 при Дупите.